На гадателските си умения трябва да разчитаме и при срещата ни с друга представителка на поп-фолк средите. Засичаме Джина Стоева на един от централните столични булеварди, само на метри от голяма кооперация, в която тя след секунди влиза. Може би някои от вас ще се запитат как изобщо успяхме да разпознаем Джина под шапката, кърпата, очилата и ето тази лепенка на носа на звездата. И какво изобщо прави в района Стоева? Отговорът е прост. Буквално минути преди да видим дегизираната Джина Стоева, пред обективите ни попада и пластичният хирург Ангел Енчев. Двамата влязоха в един и същи вход на една и съща кооперация. Разбира се, всичко може да е просто едно съвпадение, като изключим лепенката на носа на певицата. Тя се вижда ясно и при излизането на Джина, а запознатите с правилата на пластичната хирургия знаят, че такива лепенки се поставят винаги след интервенция и травма от корекциите на носа на пациентите. За да се уверим в правотата на своите предположения, ден по-късно отново се амбицираме да проверим дали Джина Стоева е все още с въпросната превръзка. Откриваме я в района на елитен столичен квартал да шофира своя личен автомобил. Бързо надникване във вътрешността на колата показва, че и днес Джина е със същите очила, кърпа и шапка на главата. Не сме сигурни обаче дали все още е слепенка на носа. Затова продължаваме пътуването в очакване на друг по-подходящ момент и гледна точка. Такъв ни се предоставя на следващия светофар, когато певицата спира и започва внимателно да се оглежда. Специалното внимание, което отделя на носа си, ни кара отново да заключим, че мястото съвсем скоро е било третирано и все още причинява дискомфорт на звездата. Или пък напротив, може би Джина просто не може да се нарадва на резултата, който до вчера бе покрит с лепенка. Връщаме се точно 24 часа по-рано пред същата сграда, в която видяхме Джина Стоева да влиза. Буквално минути след като тя е приключила с процедурите си, там се появява и колежката й и близка приятелка Емануела. Можем само да предполагаме каква е причината за това посещение и дали подобно на Джина и Емануела не е излязла току-що от някоя разкрасителна процедура. В момента певицата, заедно с още една непозната за нас дама, чака пред фреш бара на партера. Скандалната изпълнителка, която неотдавна стана майка, явно има нужда от солидни количества витамини, пък и други лакомства, които Емануела прибира в дамската си чанта. След като се здобиват с голяма чаша фреш и други здравословни храни, двете приятелки предприемат кратка разпра на тема коя да плати сметката. Ако съдим по решителността, с която Емануела пъха парите в джоба и чантата на своята позната, май победител ще се окаже синялката певица. Скоро дамите са по колите, а тази управлявана от фолк певицата ни отвежда до жилищна кооперация в центъра на столицата, в която, както и сами виждате, се намира адвокатска кантора. Предполагаме, че това нейно посещение е свързано с разтрогването на договора с бившите и музикални продуценти. Шумен медиен скандал, след който Джина Стоева, Емануела и Ивена напуснаха издателите си, недоволни от общите им взаимоотношения. Какъвто и да е поводът, срещата на Емануела с адвоката не отнема много време и не след дълго ние отново я виждаме да се настанява на шофьорското място в луксозния автомобил с бургаска регистрация. Този път той откарва певицата в един от крайните софийски квартали. След бърза проверка установяваме, че това е къщата, в която живее нейната сестра и любимите й две племеннички. Явно Емануела е решила да им отиде на гости, но това, разбира се, макар и много вероятна, е просто поредната ни папарашка хипотеза.